Здравейте на всички, аз съм Банката 561 и днес играя Майнкрафт с моята братовчетка. Бил това с малко пръса, помила в Солплекс. IP-то ще го има. И така, ние имаме да строим земя. И започвам. Забравих да започна малко по-раничко, когато не бяхме започнали. Така че, да. Да, в този е испанския сървър. Добре, че използвахме Google. Всичко Google да ни помогне малко, иначе нямаше да се справим с там този испански. Моята земя някаква чика такава грозна. Не е симетрична. Да, то всички змии са зелени. Не всички, но просто всички. Абсолютно сигурен съм, че всички са направили змиите си зелени. Абсолютно сигурен съм. Нищо. Няма да е по-зле от моите. Защото аз по принцип преди правих много готини змии, ама сега нещо. Много малко време дават. В този сървър, който аз играх, даваха по повече време. Някак си. Даваха по 8 минути. Да. По 7 мисля, че бяха. Така, искахме да пробваме First Build, но нещо нямаше и да. Да. Типата ми трябва да е такава. Бързо. Вълна. Готова. Да. С клинче, да, сещам се. Да, сечих се. Да, възможно е. Това е добра идея. Моята змия въобще не е симетрична и ги е смешна. Причина на чудовище е излязло от... Аз сега и трябва че те... къде са типите, бе? Главите, бе. Типи вече подучих са. Тя. Да. Мисъл. Може да слагаш каквито искаш глави. Може да слагаш много добри ефекти. Това е добър сървър. Така мята е. Преди в този сървър, когато играх и когато излезеше някой сървъра получаваше и някой почваше да лагва и се. Да. Моята змия прилича на Слипър. Да, на нещо. На нещо супер смешно. Така. Относно канала ми не съм качвал татски много време. Аз не съм качвал много време, не знам, нещо. Не ме правиш кефи просто. И сега качвам пак, възвърнах се и ще качвам малко по-често. Готов съм. Не се дава. Лагай. Защо? Бе, това също лови като в ония испанския сървър. Материала на... Да. То всички са теглени, така че то... Не сещаш, че за да е теглен трябва някой да го е построил, така че все някой го е построил. Да. Аз тук гледам хората как стоят, виждам някаква змия. Ние сме
Да, това е твоето. Добре. То баязли. Но нищо, ние задаваме най-доброто.